Здравейте, българи! Аз съм Стойко Владиславов, по-известен като Софроний Врачански, и съм български духовник и будител. Роден съм на 11 март през 1739 година в град Котел. Учих в килийното училище в родния ми град, след което работих като учител и книжовник. Но проявявах интереси към духовни занимания, затова съдбовна се оказа срещата ми с Паисий Хилендарски, който ми показа история славяно-българска. Тогава реших, че ще направя нейн препис, по-познат като Първи Софрониев препис. На 17 септември 1794 година бях ръкоположен за епископ на Врачанската епархия. С времето епископските ми задължения ставаха по-трудни, поради което през 1803 година реших да замина за Букурещ. Там служих като висше духовно лице, след което реших да се освободя от епископската длъжност,